Един кон ви приветства от върха на света и искаме и така мазно да приплеснете лайк бутона, ако не искате коня ви да падне от 251 етаж. Приплеснете лайк бутона със силно положение, за да бъде доволен и вашия кон бе кон. И... Готови се да летим пак. Станаштонг. Станаштонг. Господине, заклещихме се. Причина е гигантско банан, братко мой. Как го приплеснахме, братко мой? Това го завихме, тежковица. Скрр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 рr Слезте тук в тази дупка. Десент. Ой! Братко мой, назад. Скачай. О! Яца! Дай са, оцелваме с този топът. Бегай, бе. Как е дигна? Ние! Да го оформим още малко. Бум! Ооо! Аз ви разгубих. Как се чувствате като изпълнителен кон? Аз съм тежък изпълнителен кон на директи. Това беше тежка прадня. Ие! О, какво пъркът! И е така, на всеки случай. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешния епизод на GTA 5. Днес мен тук е господин Скамаз. Скамаз! Кравен кон такъв. Аз съм кравата кон. Вие сте кравата кон. Та, ние сме два криминално проявени коня. И сега идва полицията за нас. И старвани коне. Мисля, че господине е добра идея да бягаме, защото тук ще бъдем тежко приплеснати. Дай да вземем нашето скамазно коли, че е тук. И да отидем на някое по-закътано място. О, господине! Че, какво стана? Какво става? А защо пръх град? Какво се случи? Тук замисля на улици. Господине, вие сте джихадист. Вие сте... Добре, как става по-добър? Крава кон джихадист. Крава кон джихадист. Ей, тая беше гол, тая беше поштонговица. Къде сте, господине? Верно. Как ти ставаш жуп? Поне не освободих от полицията. Точно така. Успяваме да се отървем от полицейшите. Жлюп. Айде. Но... Имате много колици. Днес сме тук с... Една специална цел. Но да си поръчим една тежка Батмобиловица, дами и господа. Но преди това нека да достигнем до някое по-закътано място. Например, нашата офисня. Къде ще можем да продължим много безпокоявани. Обаче ти готов ли да скачеш като крава? Я! О, тук приплесна... Ще можем да я спасим. О, тя е жива! Добре, аз... Да. Реших да не се мъчи. Мисля, че няма да оживее. Така, не прегазим и за всеки случай. И тога готвам се да летим пак. Опа. Станаштонг. Станаштонг. Господине, заклещихме се. Лава надясно и... И накрая... Стана най-голяма прибиване. Бум! Телепортация. Вие сте също кон и старван джихадист. Да. Телепортирахме се като крави и сега крадем тук тая G-клас тежката. И господине... Обмислям... Вариант, който да мога да ви взема. Но така, премести го толкова да си знай. Господин CEO, качвайте се в G-класта и да отидеме към Мейз Банкнията. Айде. Другия штоинг. Отиваме. Да модифицираме тежката Батмобиловица. Мейли! Жлюп! Скрррр! Скири по папа! На брррр бум! Скири папа! Тундукуду! Бихме сме скамазни коне, човек! Да, тежка скамази! И това е. И това е моята G-класня, вече е моя, официално. Ти си я приватизирали? Именно. Ява. Тежко си я приватизирах. Обаче, господине, нека да стигнем до тежките офисня тук. Виж, малко да скам аз на колич. Да. Спомени. Вие сте компилот. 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 Компайлот. Компилот. Компилот, да.
Дайте да заседнем тук на тези тежките диванета. Вижте между другото тук какво има, господине. Яхай. Храна за коне. Но, мисля, че дойде време да си поръчаме тежкия бътмобил. С това влизаме ето тук на Legendary Motorsports. О, не, чакай, той не е тук. Той е мигрирал. Той е мигрирал в Warstock. С това влизаме в Warstock. Има нов самолет, интересно. И ето го, Батмобил е тук. Vigilante. Vigilante. Леле, това нещо изглежда бруталистично между другото. Да, нека си Узи купим сега и да си го поръчаме тук, примерно в гараж едно. Леле, леле, мале, отидаха 4 милиона. Виж, аз тук се занимам. Обедняхме като куче. Вижте как стоите. Виж, телевизора не работи ли при теб? А, работи. Да, вие гледате новини. Вие сте информиран кон. Да, съм информиран кон. Към днешна дата вие трябва да сте информиран кон, за да преуспеете и да живеете в такава офисня. Работите в такава офисня. Може да живее в такава офисня, ако имате достатъчно пари да си позволите такава офисня. Но сега, нека отидем към гаражнята и да припръснем там. Не можете да станете. Ако ви примаме съсед тази бутилка тук. Жлюп. О, съсед. А? Так, изчезна, ви сте магиосник. Добре. Нямате каска. Ако сте кон, не дейте да пиете алкохол. Жлюп. Вече отново съм кон. Добре, нека се запътим към гаражнята. Ай-ай-ай-ай-а! Аха, Батмобила току-що дойде. Нека скичим на горния етаж, мисля, че ще е паркиджосен някъде тук. Ооо, братко мой! Яааа! Това е автомобил точно за коне. Вижте вътре, даже има 6 точков колан. Пардеш някакъв свински. А не, 5 точков. Дай, си качим и тук и като крави. Чи има звука, братко мой! 4 милиона си струва тежко. Да, това е брутално нещо. Няма друго подобно нещо в играта, между другото. Много е тежък. Даже бих си дал всичките пари за него, аз ще си купа един на мога. Да. Купувам. Искате да видите как кастомизираме Батмобила на господин Скамаз? Отидете в неговия канал и се абонирайте сега, на момента. Също така, приплеснете лайк бутона. И субскрайб бутона. Както да приплесваме тази колана току-що. Трябва да имаш и умение за да караш Батмобил. Я да видим какви специални неща има той. Значи, имаме си картечница. Само картечница за сега. Ей, виж тук нещо падна. What? Виждаш ли го това? Не. Тук има лодка пред нас. Йо? А да, омагът. Какво се случи тук, бе, майк? Това дали не е яко. Скандален, той ще бъде тежко брониран. Добре, преследва ни лодка. Майко мила. Те не си кирите беше това? Това си кирията. Те не си кирите беше това? Да. Виж го, това е хакеристинион. Скири бум па па. Ена дърдум. Време да си вземем Mobile Operation Center нята и да отидем да кастомизираме нашия Батмобил. Жлюп! Тук сме! Бум! Сериозно ли е, братко мой? О, ти ще трябва да го видиш просто. Остава. Скочи и долу, понеже Батмобилът ме е тук под един мост. Скачам, удари си главата от среща, защото съм комбекон. Паднах долу като малки палачинки си плоснах. Слезте тук в тази дупка. Десент. Ой! Братко мой, назад. Скачай. О! Ядка!
Записали го. Виж, вече съм колко. Майко ми, скочих веднага. Малко станеш жлюп. Ръчната и на спирачката. Я! Жлюп! Но съм тежи компиот. Я да видим дали може да изстреляме един комбекон. От тук. Я. Да станете за двигателнята. Чакай. Правим, давай. 3, 2, 1. Жлюп! Яба! Ти ме направи на пюре. Къде сте, господине? Припухахте ме в стената. Дайте да направим още един опит, този път ще се залепя до стената, да не дали ефекта ще е същия. И с това ви предвам. Ой! Ой! Я пробвай! Стана щетата, Томин! Вие бяхте взривен. Ето ме, долу ли си? Да. Йее! Ой! Чекайте, че заседнах тук. Като по вода. Конк е чист. Добре, господине, застанете с двигателнята отново. И нека изправяме това. Приплеснат. Идем. Охо. Господине, всичко е 6 точки. Тази зина. Да. Закарайте ни до... Сега ще сложа една точка на Маперионът. Така, давайте напред. Закарайте ни до ето тук. Сложих waypoint-ня. Жлюп. Това обаче, усещаш ли колко трудно се управлява? Да. Като крава. Но вече виж как изблъска автобусите. Аз силно постреля. С десен бутон ще. Яа! Леква мука. Имаш и мерник. Има и някакви ракети, доколкото разбрах, обаче трябва да ги активирам по някакъв начин, не знам. Сега ще видим като стигна до Operation Center нята. Това печага реши да слезе и да клепне до колата си. Обаче не мога да завива. Натиснете Е. Яа! Пробва ли си да завиваш с Е? Не. Ето. Как го приплеснахме, братко, май. Това го завихме, тежковица. Не ми скри ме, попа. Приземи го. Ако бях казал, колко беше приземил човече. Флипи на Лорд ми даде. Я само да видим къде ще се появи Operation Center нята. Ето е тук в съседство. Къде? Давай тук по малката уличка, тук напред. Жлюп, е! Това ми взе близо половината кръв, май. Давай, е. Дай рез да ти ме. Дай са, отцелвам стоби в този път. Бегай, бе. Как е дигна? На кантар. Рип. Няма на кантар с това нещо. Давай, още веднъж е. Правим го. Абе, не мога да стане по този начин. Давай да се обиколим. Ето тук има някакво друго пътче. Ма не виках, excuse me. Как я припука? Няма да викаш. В чайна тална сме. Ето тук доле. Давай сега. Трябва да следиш, обаче май да го вкарам. Айде, диване! Диване! Бял и черен кон. Шляс! Аз съм кон вандал. Вие рухнахте. Добре. Дай да дойдем сега тук и да тиснем. Ей! Фак! Трябваш да се качиш? Чакай, излизаме. Елате тук, господине. Жлюп! Жлюп! Штрайн! Сега. Ние тежко изстрелвате с поли. Какво? С поли. Тежко изстрелвате с полио. С полио. Сигирлю. Добре. Не ми дава да вляза, а? Ко стана, бе, братко мой? А, пусна ни. Еврика! Вече сме вътре.
Може да тук ли се модифицира? Да, ето тук. Да, армурня, батко слагаме 100%. Спирачки, на макс. Енджин, на макс. Леле. Сенонови фарни, слагаме. О, може да сложим неони. Я, о. Мириш на лобници. Слагаме. Какъв цвят може да ги направим? Това изглежда яко. Да, да, но това е скамазно. О, червеното е много зверско. Червено, май, да. И аз си мислех за червено, между другото. Червено да бъде. Сега. Респрей, може да го пребоя до себе, на това ще спрем след малко. Слагаме окачване. Всъщност не знам дали да слагаме окачване, тъй като ако сложим ниско окачване, няма може да се катерим върху стълби. Но ние сега не можем, така че. Сега имаме турбонейшн. Имаме оръжия. Я, оръжия. Може да сложим ракети. Ми тургай. Слагаме 180 хиляди. Разорих се. Гумните. Те са bulletproof. О, може да сложим червен пушек. Червен пушек да бъде, майки. И червен да си пушек. Затъмним стъклините. Жлупни. Може да пребуди да съм между другото. Я да ви не кажа, че изглежда в някакъв друг цвят. Това какво е? Черен металик. Черен металик, майк. Металик. Жлюп. Или някой такова сигурно. Това изглежда доста яко между другото. Anthracite Black. Значи какво слагаме това за сега? Е така изглежда някакво футуристично, ама все пак това е Батмобил, ако не е черен. Да, да, черен трябва си. Червен също не изглежда зле. Или жълт. Прича на гигантско банан, братко му е. О, я пробвай това, дето е това, хром. Хрома, май го нямам него. Сега ще видим. Хромовицата ще е зверска. Я да видим. Яааа. Слагаме ли хромнята, майка? Ама тя ми е заключена. Тя да спечели още 30 състезания в този клас. Ще пръдна. Нищо и това, черното изглежда яко. Може да сложим някакви перлиш тонговици. И това е добро. Давай така. О, виж, мога да направим златен. Така се носи от Абу Даби. Всичко сме апгрейдали на макс. Това какво гледа толкова тъпо? Вие гледате кит-катил. Бати катила. Дай се качваме, тук някакво се гледа. Не знам какъв двигател имам от това, обаче. Да, между другото, може да е вещ слайс. Като нищо. Гледай колко е дълга самата муцина на предницата. Батмобила с преден двигател ли е или с среден, не знам. Не. Яко е това. И виж, отзади от това нещо бива изстрелвам плямък. О, виж, червена тая смок. Много брутално. О, много добро. Няма да е жега. Сега ще му дадем жегич. Жегич. Жлюп. Уоу. Дори не е надраскан. Да, човек. Виж как дигаме предницата. Като някакъв топ хил дракстър. Яба! Видя ли къде го изстреляхме? Да. Това е стрелва кулица и носа. Гъби, батко мой. Не, това е. Това нещо няма спирки просто. Жлюп. Ако някой е с предница към нас, го дигаш директно. Но, ето е джип. А, как го пропуснахме? Хайде! What? Добре. Странни неща се случват в тази игра. Дай я вдигнем някоя тотка. Той не вдигна нас. Като крел. Много кръв. Ще тестваме ли демиджа? Колко демидж може издържи? Се капеме в реката стана. О, тя... Тя водоустойчива ли? Явно. Айде да изтърваме. Да се капеме в реката стана. Това се капеме в рекицата. Да се капеме конете в реката. Е, виж какви сме лъскави коние. Изчеткани коние. Гледай са. Дай, брат. Йее! Триас! Всичко лети тук.
Знаеш какво? Време е да тестваме ракетите, братко мой. Е, така се прави демидж. Аз мога ли да стрелям? Е. Можеш ли? Не. Бум! Трябва да скачим на някоя главна улица. О, моторче ли? О! Айде! Отидохме. Так, това кюс отмака ли е? Моето. Не, не е ли каяновица? О, капаци летят, стоинговици хвърчат. Ауди е. Ако го поукрепиш, още малко може да стане на кюс отмака. Сега ще го постараме. Но сега ще го укривим с батмобил над. О, мага, тук има още един батмобил. Той е някакъв много скамазен, той е розов. Йо. Ай сега да го видя. Тежкия кюб е так, който вече прича на съдмак. Да го оформим още малко. Бум! Ооо! Виж го, вече прича на смърт. Вече прича на смърт, тежко отпред. Аз ви разгубих. Та виж, вече имаме ракети, които не са самозаключващи се. Бум. Ооо! Ето го розовия батмобил. Ето роз камазан. Може да го скраднем. Гип, гип батмобил. Не можем. Господине, почакайте! Обаче сме ви скрадна вашата. Господине, почакайте. Жлюп. Да, пробваме тъкво ракетите. Да, естествено ракетите. Нишом. Бум. Бум. Гърмите като крава. Жалко, че челенджа свърши. О, това си го сиваме за вкъщи. Майко ми. Останаме, братко мой. И вие не сте добър в карането на врат мобил. Значи и ракети само самозаключващи си вече. Да. Защото не ставаш люп. Мирижи на людници. Как се чувствате като изпълнителен кон? Аз съм тежък изпълнителен кон на дирекцията. Йеп. Жлюп. Вие бяхте припукан. Ой! Опа, чеш с братва. С братвето. Ту, три коли едновременно. Поемете си. Само да е това нещо не издържа на експлозии. Да, би трябва да е... Значи кой друго не издържа на експлозии? Да, вие ме държи да... Бум! Ооо, то зриви всичко. Майка ми. То не спива да гърми. Тръгвам си. Скоро ще бъде смърт, усещам го. Добре. Вземе си полука. Не дейте да стреляте, когато сте на хълмня. Бойрец. Да. Аз това тък му трябва да кажа, че не трябва да трябваш на мен и си чувам. Случайно, че умрех. О, имам идея. Застани там. Не, полицей ще ни. Давайте, господине. Нема коне. Нема коне. Ето сега да го накараме или да полети. Гледай какво става сега. Жлюп! Искаш ти да полетиш? Жлюп! Омага! Аз съм ракета! Довиждане! Ти си траш. Да. Жлюп! Малко искам аз до колич как ги фърга като криви. Братко мой! Какви са тези коли, дето падат тука при мене? Фърчат ли тежко коли? Да. Паднах така долу в едни къщни и сега съм тежко заклещан. Сега ще отклещам, майка. Къде си само, че аз го отклещих. Айде, тръгни по-долу голям болевар, защото мене морят. Аз се бавя на ръкърнята, че ме пръснат. Аз съм на парчета. Това беше тежка прадня. Изхвърлиха ме от моето си количе и го взривиха. Атентат срещу коне! Не! Братко мой! Какво се случва тук? Аз съм на пасив и ме гърмят. Като крава ме гърмят. Какво ще правите? Гледай са. Схири ги, папа. Господине. Йееее! О! Вие сте разплокан. Видя ли го това? Че само... Добре. Жлюп.
О, как ме отмести назад? Вие сте нинджа. Дами и господа, в мен ще тестваме тежките количета. Rocket Voltica срещу Батмобила. Готов ли сте, господине? Сега. Да, директно цъка мен, нали? Когато изстреляме една ракета и тя се взриви, тръгваме. 3, 2, 1. О, вие набирате повече. Да. Просто аз имам по-висока максимална скорост, когато ми свърши буста май. Дай да го повторим това нещо. Когато изстреля... Дай. Когато се взриви ракетата, тръгваме. Да. О, повече набира. Да. Аз даже сега читнах малко, тръгнах. Повече набира. Найс. А нека спробваме кой кого ще изтласка. Добре. Е, твой Волтик е по-мощен. Дай застани тук с газягата към мен. Флашки. Носорози. Носорози. Добре, кажи господин Тоф. 3, 2, 1. 1. Вие бяхте прибутан. Дайте сега се залепете вие за стената. Дайте газягата. Те стъмпени гуми. Не би трябва да изстрелям. Готов си? Готов съм. Ой, чакайте, аз ви мачкам. Чакай, не се намести. Елегантно, моля. Дай, пристигна от полицейшени. Раз, два, три, дай. Не, чакай, имаш кола, дай пак. Раз, два, три, дай. Ооо, едва ме местите. Докато вижте, аз ви правя на паучинка. Вие ме преместят стабилно. Да. А ракетяваме в просто най-висока скорост, така като тръгват, като карат. Айде. Давай, карай успоредно с мен. Ще скидат полицейски. Раз, два, три, дай. Дай сега да вкараме по една полусня. Бустината ти е доста по-бърза, ма мисля, че топ спида ми е по-голям. Дай, ето виж. Я да видим. Тя че удрех прекъсвачи, мазни прекъсвачи направо. Шибаме наляво надясно прекъсвачи. Жлюп! О, аз ми премазах. Не, май топ спидната ми е по-голяма. Ой! Видя ли? Аз съм бумеранг. Вие сте бумеранг. Ой! Вижте, мога те бутна. Да, човек, то това нещо е адски тежко. Ооо! Виж аз къде! Виж къде ме изстрела! Е, това е майка! Още не съм справил, фърча! Бусната ми се заврежда супер бързо между другото. Я ме изстреляй, чакай! Ой, не така! Давайте. Кажете когато сте готов. Давай, стреляй ме. И аз ще стрелям от тебе, чакай секунда. Дай, казвай когато си готов. 3, 2, 1. Дай! Уоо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 . Плюс! Кацнах монета. Да. Найс. Уоу! Няма ракетни, няма що и ничо вече. Това гази. Някой не зриби. Кон на пътя! Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешният епизод на GTA 5. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да приплеснете лайк бутона с силно положение. И освен това, ако все още не сте го направили, абонирайте се за моят YouTube канал и каналът на Никича. И с вас ще се видим следващия път за още скамазии. Чао!